Tua cara na tua telefone? Quando... Hã? Vídeo. Vê? Vídeo. O vídeo. É o que eu te faço, tá? Tá estoicante esta casa com o nosso cara. Daniel Costa. Ah, tu cara. Превишавате ограничението на скоростта. Е, как ще рюмка ли тази вера? Това ще съм обаче там. Ага. Аз съм мой телефон, е така волен звук. Има ли такава опция? Твой телефон? Също не, че няма смисъл. Защото ти записува в Дали аз мога да слуха така стойка да че? Можеш бе. Така за телефон. Стига да правил хубави видеа, можеш аз... да се и използваш. Аз мога за да налетя до телефона, който смятам да конфискувам. Емо, блееш. Не, загледах се в чупаната табела. Няма бълга да спомня да е на Луна, един питър пак в Google. Кое бе? Нокията бе. По-хубо ли? Во? По-хубо. Е. Как ти да се сещаш, пък как плакам, да не се сещам, да гледам как памет. Той се свикува. Е, той се свикува, знам, но... Ами... Аз сега помня мобифон да се взех. Да излеза на това. Видяваше на вълга и сучка. Сам на улица. Викаме, ба... Превишавате ограничението на скоростта. Голяма аута така дълна. Начава, ама тук като взимаш да е лучо стига. Нещо на пей. Пак го долу си спомням нещо да има. В посредно ще ти. Печалата бяхме това. Да, вие си имаме ли? Да. Работяш ти. Да, да. Цапано ми е стъклото, нямаме видимост. Да фокусираме на първата на мръсти, със сигурност няма е хубав клипа, ще е размазан. Това нали е тук гайване? Колко клипа? 300 и нещо. А в България колко е? Цената е възсъща, само че съм сигурен, че качеството има различно. Ти за това подключите от тук да го слезеш? От там. Да, от там. Да, пак може да се каже тук, защото когато аз ме тръгна. Не, не, не. Нещо като втори дом си, не? Не, за момента. О, правиш, там да се живее. А, и Белград не е иначе. Стоеше ми съчетаваше минуле в дясната лента. Смисъл по средата. Ето. Точно. Правилно.
Да, да. Што да се ека? Што да се ела? Делче? Няма станове да има. Леко се съчукнат. Бах ти едва му е потал в тебича, чуй. Бах ти фена е. Жандармерия ли бяха ти? Thank you.
съм показал. Къде? И то. Спя рязко. Това че се обща се. Че трябваш да фарил към кога ще бъде сад, можеш да ги и да не го пускам. Ще ми да снимам целият център. Добре, знаеш на къде да фариш. Мога сега 200 км. Какво? Да. Към 600. Там 800 трябва да спрем. Сряда го включил съм, т.е. Сигурно ти ще пилиш. Малка. Станция за почивка, нали там? Да.
Васъл ги тук. А? Васъл. Това тук. Данки шо? Може да е цъвя? Да. Аде? Аз може да е такова. И аз... Thank you.
Българска допълнително да почне да писаме. Не, задължително. Тя аратлица колко ще много пилят тук. Тук ще бащаме ли? Хвала. Не се ли взема пак такова? А? Така ли? Те вече са си по такова. Са си по... Слъпаш... Тук, тук ще го пишем. 2 евро ли колко беше? 340... Самата кабина ще напишем. Не бой са. Слича, но и 80 или 2 евро. Не ще така напишем. Много малко е. Колко? Колко сме карали, че да имаме повече? Чинах малко е такова, защото много запутено е. Позорство. Е, на и това е на едно напишем. Това зад стопа. Ако ми трябва да даде, но това ще даде. Де 2,50 ми може бе. Чао. Чао. Бърка, кога бе ме хвалил? Там за обордюрът съм.